приятели! Сега ще ви покажа какво се случва. Каква вода върви по ВИК. Бойлера е на година и 6 месеца и нагревателя му изгоря напълно нормално. Кое му е нормалното, ще кажете? Ами ето. Това е резултата от източването на бойлера. Чисто нов бойлер с нагревател. Смениха го преди малко. Това е част от прекрасната ВИК. Това нещо се къпим, мием и ядем с него. Чисто нова баня, между другото. Дано да се измие както трябва. Ако се питате каква вода да пиете и дали да ползвате филтрираща кана, мисля, че отговорът е еднозначен. А пък с бойлера, каквото стане, след още година пак ще е тъй.